Сявам се. Защо си ми двамата? Убийц? Защо си ми двамата на мене? Аз съм с Legendary помпа, да знаеш. Не, Двашин! Човек, умри! Ай, бат, много ми да погова. Махерата си даже. Това блокиря, блин. О, не, то съм заключил. Не, някой ще ме избави от мъките, бе, брат. Ай! Сега, точно ли? Ако си двамата на мен, аз ще ми. Не, бе. Не, брат. Как съм кръст? Убийц? Добре, поне един път ме уби, браво. Ще да изляза, бе. И аз съм закришен. Да съм изляза. Йоу! Добре, просто един кил. Брат, 7 км. Брат, 4 още. Убийц? А не. Оле, помощ. Имаме ли хилки още? Не, няма. Бат. А чакай се апдейт. То съм само... Updated! Значи може 2 кило. Брат, ако получиш 2 Бат, имам 2 кила. Без кубачи. А да, верно имам 2 кила. получиш 2 паса... Айде, убит бах от нос. Еба! Като боли се прескочил. Не, предирания! Ай, той Боби ще ма минила, брат. 4-4. Той ма минала, да. Да, бе. Само да играм. Беше кришка. Си най-голямата печка. Не беше я. Изокосматка домичка. Ти не ще обичаш. Има годишно, бе. Ай, бе. Бат, още един кил ми трябва. Не, Моля. аз сям 6 кила, аз ще. Боби, да знаеш, че вече съм минал пред твоето предизвикателство. Мале, брат, не съм мисля, че ще бъде толкова. Бате. Моля, искам батъл паса. Ама другия не е това сега. Ти си купил батъл пас, бе. Ами дай го на мене, брато, клас. Не, на мене. На мене. На мене. Аз тук съм бил горе. Имам две, това ще убиме. Ето. Ще играем едно в едно на... Едно в едно с това. Айде, 5 кила! Ай, ще направя още един. Който победи, ще играем срещу Палче, който победи, трябва да даде на другия. Ти ще трябва да дадеш батъл паса. Почваме ли? Да, почваме 3, 1, 2, 3. Ама Бори, без ти да путаш, ей. Да. А ти с моят боли. Боби, спри се, бе. Аз не ви пускам, брат. Ама космос, Боби! Много си гладен! Той си, брат, много си гладен! Защо? Не искам да скочиш да съм О, брат. Ти го справя едно в едно, брат, ти тук не го разваляш. И откъде съм? Брат, всяки пара. Чакай, убивай и ще помня. Моля, ти искам батъл паса.
Особено, че още не знам какво Ти съм. не го искаш. Ти го имаш човек, го искаш. Ама другия да е... Знаеш, имаш герой, който брат сигурно 2% от българите брат го имат. Ти някакъв друг. Бе, аз, Моля те.